От дълго време караваните за нас не са просто работа, а ежедневие. Здравейте, аз съм Ива от Вели Караванс и както обещах при създаването на тази страница, тук ще може да откриете много полезно съдържание. Всичко това е за вас, къмпингари. Какво оборудване ни е необходимо, какви каравани да избираме, как точно да ги избираме и как да почиваме. Ще споделяме личен опит, преживявания, интересна и полезна информация. Надявам се да ви бъде интересно, а сега да започваме. Добре дошли в първи епизод на нашата поредица. Решихме да започнем създаването на тези видеа, защото смятаме, че караваните не са просто средство за почивка. Те са начин на живот, начин да бъдем близо до природата и да пътуваме със собствено темпо. В България все повече хора избират красотата на къмпингуването. Тази свобода наистина е незаменима. А тук ще имате възможност да разглеждате заедно с мен различни модели каравани, форселти, оборудване и какво ли още не. Малки тънкости и съвети, които да направят почивката ни още по-приятна. Независимо дали те първо обмисляте първата си каравана или вече сте заклети къмпингари, вярвам, че тук ще намерите вдъхновение за следващото си приключение. А откъде знаем всичко това ли? Просто за нас от Вели Караванс, караваните давна не са работа, а ежедневие. И тъй като тази поредица искаме да я създаваме заедно с вас, моля напишете ни в коментарите какви теми бихте искали да разглеждаме, кои каравани ви интересуват, какви въпроси имате за тях и абсолютно всичко, което ви е интересно. Ако идеята ви допада, харесайте страницата, споделете видеото с приятел, който също мечтае за свобода и пътешествия. И не забравяйте, свободата започва от тук!